Задавам ви въпрос, отговаряте и си получавате възможност да спечелите iPhone, AirPods, ваучери или пари. Кога разбрахте, че няма дядо Коледа? По-миналата година. Аз разбрах още като бях много малка, на 8, просто защото хванах нашите да опаковат подаръците, още които са от дядо Коледа. Като бях на 13. Първи клас. Как разбра? Класата ми каза, че няма дядо Коледа и просто ми развали всички мечти. Искаше ми се да вярвам, но обаче мама и тата ми казаха, че е измислен дядо Коледа, легенда е просто за децата. И просто видях подаръка в багажника на майка ми. Сега вярваш ли в дядо Коледа? Аз знам, че не е истински, но искам да вярвам в него, така че ще кажа, че е истински. Аз вярвам в чудесата на Коледа. Да. Ето, ние с Mobile Fox правим чудеса на Витушка. Теглиш си една карта и получаваш награда. 150 лева ваучер за сайта на Mobile Fox. Печелиш си 250 лева ваучер от Mobile Fox. Ето ти кода. За 250 лева можеш да си вземеш каквото си пожелаеш от сайта на Mobile Fox. При покупка от един кейс получаваш един безплатен. На теб 150 лева gift card. Печелиш си 150 лева gift card от сайта на Mobile Fox. Благодаря ви много. Наистина, нищо. за мен беше удоволствие да участвам и всички да сме живи и здрави. Това е важно. А вие може да последвате Mobile Fox в TikTok за още такива видеа.